Атрактивна пластика китаристът подари на Стара Загора очна клиника Трошев по повод 5-та годишнина от създаването си. Скулптурата, дело на местния творец Иван Костов, бе официално открита от идейния си родител и създател на клиниката доктор Станимир Трошев, който сподели с присъстващите. Когато преди 6 години започнах работа по тази клиника, защото тя е открита преди 5, но започнах една година преди това. Знаех, че доста време няма да мога да спа, но никой не ми беше казал колко хапчета за кърма ще пия. Сега, когато се връщам с годините назад, лошо е забравено, всички трудности като че не ги е имало, но остават хубавите неща. С няколко думи искам само да изразя своята благодарност към хората, чрез които това нещо успя да се случи. На първо място това е Михаил Бояндруков. В неговата сграда ние работим. Не втори по важност е архитектът, който направи нашата клиника. Това е архитект Енева. Моите роднини, които ме изтраяха 5 години с всички нервни кризи, които имах, моите приятели и роднини и не на последно място целият мой екип, тези хора, които безрезервно ми повярваха. Концепцията на пластиката китаристът е свързана с ролята и значението на дългогодишните традиции на старозагорци в областта на музиката, поезията и изкуството. Идеята е китаристът да предизвика желанието ни да се вгледаме и да видим привидно незабележимите неща, които ни свързват в един град, в една общност и в един свят, и да провокира отношението ни за нов поглед към света, по-ясен и по-добър. 5-та годишнина от създаването на очната клиника бе отбелязана и с още една благотворителна инициатива. Очна клиника Трошев подари 5 безплатни вътреочни лещи за лечение на катаракта. 5 души ще виждат по-добре с подарък чисто нова леща от очна клиника Трошев. Нотариус Антония Коева е тук, за да наблюдава коректното протичане на томболата, за което благодарим сърдечно. И госпожа Дарина Аносова, доктор Дарина Аносова е тук, която ще изтегли петимата късметли. Пожелавам успех. Заповядайте. А това са Минка Петрова Чанева, Стоян Димитров Стоянов, Славчо Мартинов, Кънчо Канев и Тонка Иванова. Екипът на клиниката вече 5 години твърдо стои в стремежа си да дава максимума от себе си за по-доброто качество на живот на хората с увредено зрение. А това в цифри изглежда така: на 4000 прегледа годишно, над 800 лазерни процедури и 4138 операции от създаването си до днес. Така бележат пътя си професионалистите от екипа на доктор Станимир Трошев, като низ от предизвикателства и успехи, непрекъснато развитие и усъвършенстване.